Здравейте, момчета и момичета. Днес ще направим бърз инструктаж как да станем топа на VIP. Първо започваме с гайдовете. Отваряте Lowhead. Идвате на Ratab The Lich King. Избирате си вашия клас, да кажем Arcane Mage. Отваряме Arcane Mage. Това е за втора фаза. Идеалният бис, таланти, и какви стацовете ще имате след като вземете всичкия гер. Разбира се, това е убърбис, който е много трудно постижим. Тук баджове, каквото може да си купите с баджове и така нататък. Инчанти и така нататък. Тук ви е показано, да кажем, кои неща, какви неща и така нататък. Каската откъде пада и следващото нещо. Тук вече е гайд. Таланти, статс приорите. Това се отнася за всеки клас го има. Ето, на първо място трябва да сте капнати от хит и така нататък и така нататък. Ротация. Как, защо, какво, по какъв начин, къде и всичко останало. Ето, ала е ротация. Най-вероятно има и някакви адони с макрота. Ето. Deadly Boss Mod. Ето така. Детайл с пишкометъра. Декърсив, който е задължителен за всеки мейдж. Weak Aura. Един от най-добрите адони. И така нататък, и така нататък, и така нататък. Ето макрота. Голямото макро. И всичко останало. След това отиваме в Discord. Нашия дискорд на гилдията. Всеки един от вас трябва да знае правилата на гилдията и правилата на група 2. Защото си от група 2. Ето. Правила за втора фаза. Циноразписи. Всичко останало. Тук скоро ще бъде вписано кой ще е втори с легендарното. И така нататък. След това идвате на календари. Календарите за 25 мен. Те са вече заключени, защото иначе слаквате много. Били малки циците на някакви. Тук един от офицерите ви е написал какво трябва да имате за райд. Календари за 25 мен. За 10 мен. В момента няма. Продължаваме надолу. Нашата група. Спама. Тук разбира се, задължителна информация. Когато има нещо много важно, се пинва като съобщение. Ето едно от най-важните съобщения. Второ, най-важният канал. Тук са поснати всичката информация, която ви е нужна. Всичките видове уикаури. Тази е най-важната. Защото и трябва често да обновявате, защото те постоянно добавят нови интересни неща. Ето, последната версия е ето тази. Продължаваме с Discord. Четем. Най-важната таблица в живота е шаренко с картинки. Тук великото ни постижение. Тук надолу има ето този раздел. Всеки един от вас може да пита, да пише нещо или да задава въпроси. В нашата гилдия има много добри играчи, които по принцип могат да ви дадат доста добър съвет. След това започваме с адоните. Weak Aura. Отваряте ето този сайт. Идвате ето тук. WTLK. Избирате мейдж, примерно. Ето, мейдж. Тъпе сайт зарежда. Най-гледани, най-сваляне. Да приемем, че тази Weak Aura ви е нужна. Идвате тук. Ето ги Weak Aura-ите как биха изглеждали. Copy import. Идвате в лола. Пишете наклонен WA.
Отваря ви се уикаурата. Зареждат се тук хиляди. Ако имате. Ctrl V. Импорт. Ето е тъпта уикаура. За тъпия меч. Може да правите, да я нагаждате, да си я въртите, как да ти искате, както искате и така нататък. Може да се увеличавате. И още милиарди видове хиляди неща. Искате да махнете уикаурата? Ето. Цялата група. Сега. Какво трябва да направим, ако имате BigQuix? Това се отнася същото и за Deadly Boss Mode. Отварите си тъпия дон. Отивате на босове. На райд. Търсим генерал Везакс. Най-важното нещо, което трябва да знае всеки един кастър е ето това. Да не станете топ парсаджия на хилъра. Идвате ето тук. Правите ви да ви свети и музичка. И си избирате звук, с който да ви пищи на даденото нещо. Ето. Знаете, че този звук ви казва, че трябва да избягате. Може да си изберете какъвто искате друг вид звук. Това нещо е същото и за Deadly Boss Mode. Пишкометър. Details. Всеки един от вас, за да работи правилно и да се научи да играе правилно, трябва да има ето този плагин на Details. Cast Lock плагин. Ето този. Това показва ето този таймлайн. Какво сте правили на дъмито, колко каста имате, кога се е кастите. Четири вида дъмита. Дъми бос. Ако не знае някой къде е това, в Ironforge, банка, Action House, Flankmaster, портали, дъмита, PvP. Ето тук. Когато тренирате да правите демидж, ротация, на това нещо никога не може да направите толкова демидж, колкото правите в райд, защото нямате бъфовете на райда и нямате дебъфовете на райда. Тук това ви трябва да си отработите правилно ротацията. Тоест, тук тренирате единствено и само ротация. Друг вид дъмите. За PvP, за сингъл таргет или за клив. Има още дъмите, които са за 70 и 60 лята, не ви вършат работа. Ето вашите дъмите. Идвате и почвате да шляпате. Като обезумели. Писови. Идвате на демидж метъра. Ето и таймлайна. Ето и нещата, които сте накаствали във времето. По този начин може да си проверите ротацията. Как се проверява ротация? Идеалната ротация. Идеалната ротация е идвате в симулатора. Всеки един клас има собствен симулатор. Хънтър. Ето. Таймлайн. Но за да сработи, трябва да пуснем един симулатор. Това нещо е в идеален вакуум, където не трябва да се местите, имате всичките рай бъфове, всичките рай дебъфи и това нещо, т.е. тя в момента симулацията върви, защото е с моя гир. Нали? Свършва, оставате го на 3000. Ето ги settings. Спотове, спрепотове и всичко останало. Избирате си раса, избирате си професии, избирате си бос и така нататък. Свършва симулацията. Идвате на резултатите. Ето го таймлайна. Ето го. Това представлява идеалната ротация. Това, което вие трябва да можете да правите, за да докарате толкова ДПС в идеален вакуум или на пачворк, ако не трябва да се местите. Примерно,
На 98% трябва да прави това нещо на Игнес, защото там почти не се мести. За да въртите ротацията наляво, надясно, с стрелките. Ето. 240 секунди файт. Всяка секунда се вижда кога трябва да правите. Сега, как да гледаме логове, защо трябва да гледаме логове и защо ни помагат тези логове. Идвате в нашия Discord. Ето го канала Warcraft Logs. Тука някъде има наш лог. Примерно. Ето. Наш лог. Тук, между прочим, има още едно много полезно нещо. За него ще говорим след маничко. Ето ни логовето. Това е било за 15-ти. Два вида логове. Encounter and Trash. Вие сте ДПС. Идвате тук. Ето. Нали, демолишери. Кой е най-правил направил най-много демидж на траша и на босовете. И така нататък. Имдвате за специфичен и конкретен бос. Хайде ми от остърче. Ето. Encounters. Избирате си бос. Избирате си бос. Игнес. Това е първият прозорец. Идваме на дъпсато. Ето. Аспиринчо е добър резултат. Това са парсовете. Това е вашия item level. Това е вашето activity. Всичко, което е под 99%, означава, че вие не си вършите работа, не докаствате или някъде ходите и обикаляте. Това трябва да е винаги 99% и нагоре. Ето. Ето. Това са ви основните билети. Идваме на Аспиринчо. С това е блъскал. Най-много. Идвате ето тук. И можете да видите на Аспиринчо неговият таймлайн. Неговите кастове. За целия файт. Парсове се правят, когато файта е къс. Тъй като ние при нас, защото ни куца дъпсато, е по-бавно. Даже можете да погледнете, ето тук на реплея, какви сме ги свършили на повреме на файта с боса. Ето, избирате си демидж, пускате файта, ето го боса, ето го райда. Почвате да се появявате, когато ставате активни. Ето местът боса, ето му кръвта. Ето го райд. Ярославов, Вуйчо, Кимурата, то не го знам. Не знам и защо е тук. Ми имаме мейдж, изкарал си и мейджовете. И това е целият файт. Ето и целият таймлайн. Имаме умрели вече и така нататък и така нататък и така нататък. Така се работи. Как се сравняваме с други? Идвате тук. На класика. Избирате си райд. На Игнес. Избирате си регион. Европа. Никога не гледаме китайците. Никога не гледаме китайците. Избираме Европа. Айтъм левела трябва да е вашия. Да кажем, че е това. Ай, това е прекалено. Да кажем, че е това.
Тъй като сте Алианс, играете за Алианс. Избирате си класа. Мейдж, Аркейн, на тоя бос Аркейн. Най-добрият мейдж. Прямо айтъм левел и всичко останало. Не гледаме най-добрия. Гледаме, да кажем, петия. Ето го. Тоя пич в неговия райд е направил ето толкова. Ето. 2 минути и 45 секунди файт. Почти 3. Ето му таймлайн. Идвате тук, гледате, намерете го тоя меч, който ви трябва. Къде беше тоя меч? Няма значение, да кажем, че е това. Ето му ротацията. Отивате на дъмето, почвате да блъскате. Видяли сте в симулатора как изглежда неговата... Как изглежда идеалната ротация с всичките бъфове, хероизми и така нататък. Гледате на толпич, правите някакъв демидж, 3 минутен файт примерно, идвате, отваряте, идвате, гледате там лайна и сравнявате. Вашето с неговото. Не гледате демиджа, гледате за ротацията. Защото вие ако направите тази ротация, която прави той, вие ще правите приблизително неговия демидж, плюс-минус нещо. Защото все пак той има, може би, някакъв по-добър гиер и така нататък. Това е основното, което трябва да правите. Всеки един от вас е длъжен да дойде на това дъме или в Айрам, в Stormwind, или в прешибаните елфи, или при козичките. И това нещо ви е най-добрият приятел. На това отработвате ротация за бос. На тези двете отработвате ротация за АОЕ. Нищо повече. Това всеки един от вас трябва да направи. За хората са слаби компютри. Details. Идвате в настройките. За да ви е голям прозорец на настройките. Ако сте кьорави, като Илия, като картици. Ето профили. На дисплея. Uptime интервал. Правите го на 3 секунди. Ако компютъра ви е като на машината тостер от 81 година, това го правите на 3 секунди. Което означава, че това нещо тук ще ви се обновява всяка 3 секунда. Което означава, че няма да ви товари толкова компютър. Идвате в системата. Тук имате Battleground и Raid. Тези настройки, които ги правите, ги правите и за райдовете. Тоест в райда играете с по-ниски настройки, за да не ви лагва толкова много. Когато играете с звук, винаги трябва да играете с звук. Звука. И ето това. За да може да чувате, когато ви говори Адон. На интерфейс. Е, тези неща трябва да сте ги пуснали. Тези двете. За да може като си правите талантите, тук да има бутонче да си ги научите, ако фелвате. Или, ето тук, да си направите макро за гиера, който ви трябва. И най-важното, бъбълчата, чата, къде беше чата. Не се, че е тук. Трябва да си пуснете бълбълчата, за да имате това на главата. Като има някой ваш приятел, че с някакво говно до него, вие да се поместите. Това е много важно. В общи линии, момчета и момиченца, това е всичкото, което вие трябва да знаете. Симулация. Идвате с вашия герой. Наслагвате му гиера, с който вие имате. Ето това е моят гиер в момента. Правя тест. Кръщавате го нещо.
сейвате го и тук решавате, че искате да му смените камък. Някакъв камък. Такъв камък. Ето тук ви показва колко хит трябва да имате за да сте капнати. Хънтъра му трябва 8%. Това е с талантите и с това, което има. И си пускате симулацията. Ето 13-та, тъй като те са еднакви, ще ги пръсна, правите симулация. Това се извъртява, не е нужно да го правите да е 10 000, 200 000 и така нататък, 3 000 е добре. Симулацията показва какво имате вие в момента. Защо, как и поради каква причина. Ако ползвате аддона, е този. Е този аддон. Копирате го това нещо. Идвате си в тъпия аддон. Ето го. Идвате ето така. Импорт. Слагате го. Това ще ви показва всичките предмети, които са ви апгрейд въз основа на вашия гир. Ето примерно сета на хънтера. И както виждате, тук пише и Hunter Low Sim едикво си, т.е. прямо моя gear, моя айтъм, шолдърите ще са ми 1%. Макар че тук пише 21-21 едикво си, въз основа на симулацията и вашия gear. Това е. Тези другите са базови статистики, които идват с тъпия дом. Примерно, да знам, ето 10 мен, пушката от Hard Mode, ето е. Тя ще им бъде 17% апгрейд на мене. За моя спек, с моя гир в момента. Ако някой от вас има още някакви въпроси, нека да пита. Желая ви приятен ден!